един руски пустинник, Схимонах Макарий, който живел в пещера на Керасия и починал в 1888 година, разказвал следното. Схимонах, отец Арсений, лесничай на Лаврата, който до встъпването си в монашество бил 18 години капитан на сърдарите, т.е. охрана на света гора от християни, и известно време овчар, знаел всички пътечки по горите на Атон, поради което, когато постъпвал в Лаврата, получил длъжността лесничей. Отец Арсений напълно отговарял на своето назначение. По време на изпълнение на своето послушание, той узнал за един учелник, който живеел скрито в горите на Лаврата и случайно разказал за него на отец Макарий. Това станало последния начин. Преди Пасха на 1861 година при отец Макарий идва отец Арсений и пита има ли нещо за Пасха. И когато той обяснил, че няма нищо, отец Арсений му казал, че тези дни идват в Лаврата къмци, т.е. кораби, от един остров на архипелага с масло, сирене, яйца и други, и го посъветвал да намине да се запаси сега. Когато отец Макарий казал, че няма и пари, тогава той обещал да заплати със своите. С една дума уговорил го да тръгне с него. Вървейки по пътя, отец Макарий попитал: щом като толкова години си лесничей, а по-рано си бил сърдар и овчар, то навярно знаеш някой от учелниците, които живее скрито. Отец Арсений се позасмял. На него не му се искало да открива тайни, но и не му се искало да огорчи стареца приятел. Тогава той казал: ако вземеш греха на клетвата върху себе си, ще ти кажа. Той обещал, като казал, че когато види скрития старец, първата му работа ще е да каже, че той, Макарий, е виновен. По пътя от молдавския скит за Лаврата на половината път лесничеят свърнал от пътя и го повел по непроходими места. Като му обяснявал къде живее старецът и как да го намери. Само че той се съмнявал, че отец Макарий ще може да се спусне в тая пропаст, където живее старецът. С тези разговори те се приближили до самата пропаст. В нея нямало никакъв склон. От трите страни се спускали стръмни скали надолу, по подобие на гроб. Отец Арсений казал: ето, ако можеш да се спускаш, смъквай се. Като допълзиш до площадката, гледай надясно под скалата и там ще намериш жилището му. Отец Макарий започнал да се спуска. После той съзнал, че колкото е да е трудно пълзенето по скалите по върха на Атон при събирането на неувяхващи цветя, тук било несравнимо по-трудно. Отначало му пречили бутушите и той ги хвърлил долу. След това и самия подрастник, с който той не можел да се промъква, и не го захвърлил. Накрая той се приближил до дъното и там, на камъка, намерил вещите си. Като застанал на равното и поогледал наоколо, той забелязал колипката и стареца да седи отвън. Когато той забелязал човек, прекръстил се, плюл и бързо влязъл в своя затвор и се заключил. Предупреден от отец Арсений, че учелникът освен гръцки знае български и руски език, а също и турски и френски, отец Макарий се приближил до килията и започнал да казва молитва и да чука на вратата.
Учелникът дълго време не отговарял. Отец Макари, като видял, че той го взел за бяс, започнал да го убеждава, че той е християнин и е монах. «Какво искаш?» попитал най-после учелникът на чист руски език. «Дойдох да те видя. Кой те доведе тука, Бог или бяс?» «Бог», отговорил Макари. Учелникът не приемал и молил неканеният гост да си отиде, защото той нямал работа тук. Отец Макари отговарял едно, че ще умре пред килията, но няма да си отиде. Той нямал нито дрехи, нито хляб. «Какъв неприятен и упорит човек! Аз такива не съм виждал», продължавал учелникът. Отец Макари все го молил да му отвори вратата. «О, аз знае кой ти е казал», отговорил старецът. «Недостоен човек е». «Не го вини, старче, аз съм виновен». «Върви си, моля те, върви си». «Няма да си отида, ще седя до вратата ти до Пасха и ще умра тук. Няма да си отида, докато не те видя». «Прочети, Богородице Дево», казал накрая старецът, и като прочел, отворил му вратата и казал: «Е, какво искаш от мене?» «Благослови, отче», казал отец Макарий и паднал в краката на стареца. «Бог да те благослови», отвърнал той и като седнал на прага, поканил и отец Макари да седне. Минало около час време в мълчание и като станал, старецът рекал: «Върви откъдето си дошъл. Искаше ми се, отче, да чуя от тебе слово за полза», умолява отец Макари. «Какво слово да ти кажа? Аз съм грешен човек и повече нищо не зная. Виждаш, живея като змия, която се крие от хората в дупка. Така живея и аз в тая дупка. Все пак знаеш нещо, а може би ще ми бъде полезно, ако кажеш». Като виждал простотата и неотстъпчивостта на отец Макари, старецът попитал: «Къде живееш? Кой е твой духовник?» «Живея в пещера на Керасия и духовник ми е отец Нифонт на Капсукаливия». «Какво е ръкоделието ти?» «Правя лъжици». «Какви?» «Прости лъжици и с благословение, с изрязана благославяща ръка». «Ето, ако искаш да ме послушаш, не дей да правиш лъжици с благословение». «Защо?» «Тя ги вземат повече в русик и все рай». «И така да е, но ти не дей да правиш». «Не знам», казал замислен отец Макари. «В русик има опитен духовник, отец Ироним, и той нищо взема и с благословение». Отец Ироним, отбелязал старецът, е опитен духовник в управлението на братята си, но в разпознаването на тънките неща той не навлиза, а затова и не вижда, че да се правят такива лъжици не бива, защото те може да попаднат в ръцете на неверни или на еретици, които може да поругаят изображението на благословението. Пък и в православното семейство лъжицата не е икона или кръст. Бащата може да я даде на детето да се забавлява и да се тъпче заедно с неговите вещи. А освен това, на тези лъжици има два кръста. Единият се изобразява с благословението, а другият ти изрязваш на изобразените на ръкавници. Следователно ще бъдат тъпкани два кръста, а това е грях.
Отец Макари обещал от сега да не прави лъжици с благословение, но му се искало да поразпита стареца още нещо, а не знаел какво и как да попита. Накрая рекал: «Ти, отче, от кой род си?» Старецът отговори уклончиво: «Аз съм от всички родове». «А може би си руснак?» «Не, от българите съм». «Откъде знаеш така хубаво руски?» «Аз живеех на Морфин при един руски старец и румунах. Живял съм още в скита Света Ана и на Провата. С една дума обходих различни места и накрая Господ ми откри това свято място и живея тук 16 години». «А колко години си живял по всички тези места?» «Мисля, повече от 80 години. И откакто съм дошъл на Атон, никъде не съм се отделял». «А на колко си години?» «На 118. С какво се храниш, откъде вземаш дрехи и всичко останало?» «Имам си побратим, по пострижение от един старец, който е още жив, игумен е на един остров и той ми доставя всичко необходимо, като идва на каик през 3 месеца. Накрая отец Макари попитал няма ли да му позволи да дойде друг път. Той отговорил, че и да се реши на това няма да го намери. Така се и разделили. Точно така и станало. Като се опитал след известно време да отиде при стареца, той изподрал всичките си дрехи по непроходимите бодливи хръсталаци и изпочукал бутушите, но мястото не намерил. След една година отново помолил навестилия го отец Арсений да го доведе до това място. Той изпълнил желанието му и отец Макари със същите трудности отново се спуснал до колипката на стареца, но не го заварил между живите. Свети гроб с кръст свидетелствал за неговата кончина, а го погребал вероятно игуменът побратим, който идвал при него. Като поскърбял, че не заварил стареца, той тръгнал към морето, към което бързо бяга ручей, който извира около колипката на стареца. Там, при устието на потока, стоял бял кръст като знак за идването на игумена от острова. Освен този старец, отец Арсений лесничеят знаел за още 3 други скрити старци. Но за тяхното местонахождение той не искал да каже на никого, колкото и да настоявали. Следователно, имало е и има такива толкова скрити старци, които никой не знае, освен само най-преданият им. Ето пример. 5 години след напускането на турците, около 1835 година, сърдарите ловили диви кози по Атон. Веднъж по залез, като вървели по стръмнините, се натъкнали на един гол старец, който живее в пещера, отвън и отдалече незабележима. Удивени от необичайната среща, те повели разговор. «Благослови, отче! Бог да ви благослови! Как живееш?» «Благодарение на Господа», отговорил старецът и попитал: «Как живее Света гора?» «Благополучно след мръсните турци». «Какви турци?» попитал старецът. «Как какви тия, които живееха на Атон заради въстанието на гърците?» «Какво въстание?» «Нима не знаеш, че ние православните 10 години проливахме кръвта си, за да отхвърлим турското иго?» «Не, не знаех. Ние сме седмина. Никъде не ходим и не знаем за това». Като казали «Благослови, отче», сърдарите поели по пътя си. Като отишли после в скита на Света Анна, там те разказали всичко, което видели. Тогава се събрали много отци,
и като забравили старостта и немощите, запретнали мантиите си и се втурнали бегом да търсят старците. Но старецът не намерили там, където го видели сърдарите, а също и тези шестима, за които този им разказал. Казаха, че това са тези същите седем скрити подвижници, които ги причастявал известният духовник Христофор, който живеел в Янкопулу. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, на одре болезни моя и немощи низлежащо ми, яко благолюбива помози Богородице едина присно дево. И нине и присно, и во веки веков амин. Надежду и утвърждение, и спасение стену недвижимо, и муще тя все петая, неудобства всякаго избавляемся. Пресвятая Богородице, спаси нас, изпълни чистая веселия сърце мое, Твою нетленную дающи радост, веселия рощая виновного. Пресвятая Богородице, спаси нас.